кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. С присъщо вълнение Петрич се подготвя за своите сребърни и златни сватбени юбиляри. Тази година две ще бъдат датите, на които ще се съберат двойките, които празнуват 25 години и 50 години съвместен живот. Това е решението на организаторите, общинската фирма Обредна дейност, защото в двете години на пандемия сватбените юбиляри бяха лишени от възможността да празнуват заедно. И веднага казваме на вашите зрители, че дългоочакваното събитие Златна и сребърна сватба ще се проведе тази година, като ще бъде грандиозно. След кратко прекъсване за две години по обясними медицински причини, които налагаха да не се събират големи групи от хора, тази година Обредна дейност съвместно с кметство Петрич ще отбележим два празнични дни за сребърни и златни сватби, като на 17 декември ще бъде деня, в който ще празнуват хората, които са сключили граждански брак през 1997 година и имат 25 годишни на тази година, и хората, които през 1972 година са сключили граждански брак и имат 50 годишни на златен юбилей. Общо двойките, сребърните са 125 за тази година и 78 златни двойки. Разбира се, това е своеобразен рекорд в историята и на нашето мероприятие, което провеждаме ежегодно и сме много щастливи, защото доказваме, че с вълнение, с обич и с желание хората очакват този празник. Вече имаме запитвания от хора, които имат златен и сребърен юбилей, обаче потърсиха ни различни двойки, защото хората и обществеността на Петрич знаят, че това събитие обикновено се провежда в декември месец. Някои от тях са поканили внуците си и децата си, ще се съберат с кумовете в този ден, и разбира се, ние сме отворени към всякакви идеи и изненади, за да направим по-красив и по-вълнуващ този ден. И разбира се, за хората, които бяха ощетени емоционално от това, че две години нямахме такъв празник, ще направим празника на 18 декември в неделя, като по данните, които сме обобщили за тези две години, 2020 и 2021 годините, в които хората имат златни и сребърни сватби, общо за община Петрич са 85 златни двойки за тези две години и 200 броя сребърни двойки, които ще поканим. Всички те ще получат покани за техните сватби по пощата, но призовавам и хората, които имат променени адреси или по някаква друга причина няма да физически няма да получат покана за своята сребърна или златна сватба, без притеснение да ни търсят, за да могат да направят своята резервация и да отпразнуваме заедно този вълнуващ ден. Пак казвам, още веднъж на всички да пожелаем семейно добруване и дълголетие, за да съхраним истинските български традиции и топлината на семейството. Две двойки са сключили граждански брак в днешния празничен ден на християнското семейство в Петрич. А за сребърните и златни юбиляри тази година отново ще има много изненади, подготвени от организаторите за специалния повод. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.